Господин Иванов, присъстваме на благотворителен футболен турнир. Какви бяха идеите, за да се обърнете към такава форма на благотворителност? Ние от Промяната вярваме, че когато се обединим, можем да постигнем много неща заедно. Това беше и повода да организираме този турнир с благотворителна цел. Както видяхте, отзоваха се много хора. Трябва да отбележим, че спортната общност в България е жива. А има ли как да се помогне на спорта като цяло в България? Да, определено на спорта в България трябва да се помогне. Сред нашите приоритети е развитието на инфраструктурата, на масовия спорт и също така промяна в финансирането на професионалния спорт. Казахте развитие на спортната инфраструктура. Имате ли конкретни стъпки, които да предприемете? Защото виждаме, че дори и такъв благотворителен турнир, който е с, да кажем, идеална цел, не се провежда при най-добрите условия, две теренчета за маломерни игрища. Основните приоритети, които имаме за развитието на масовия спорт е той да стане по-достъпен. Това означава инвестиции в инфраструктура, създаване на нови игрища, изобщо скъсяване на дистанцията между професионалния спорт и училищата. Това е нашата идея. А имате ли идея как точно трябва да се постигне? Чрез работа с децата, инвестиции в клубовете, субсидиране, изграждане на инфраструктура, която е подходяща и достъпна за всеки. Говорим за всякакъв вид спорт или конкретно за футбол, тъй като в момента присъстваме на футболен турнир? Говорим както за футбола, така и за останалите видове спортове. Ние вярваме, че в България могат да се развиват повече от един спорт, може да се развива. Мислите ли, че има достатъчно осигурен бюджет за такива инвестиции, защото в момента виждаме, че сякаш спорта в България се неглижира като цяло? Ние вече показахме, че пари има достатъчно за всичко, просто те не се управляват правилно. Ще има достатъчно пари, просто те трябва да се насочват по правилния начин, когато се изгражда инфраструктура, тя да се поддържа и да се... Всичко да се прави със съзнание и с план.